Добро утро, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вчера имаше среща между работодателите, синдикатите и правителството. Част от работодателите не бяха до край съгласни с мерките, които предприема правителството в тази тежка, в това тежко положение на бизнеса. В първата част ще говорим именно за това. Как се прави бизнес в изолация? Малко провокативна темата, разбира се. На нашата скайп линия е Теодор Дечев от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите на телевизия СКАТ. Вчера, да започнем наистина накратко за вчерашната среща. От Асоциацията разпространихте на съобщение, че предложението 60 на 40 е подвеждащо, неработещо и така нататък за спрените предприятия. Защо толкова тежки думи? Значи, вижте, искам да започна с това, че ние оценяваме усилията, които прави правителството. Но и това не е куртуазно изказване. Правителството действително полага много големи усилия. Проблема е, че наистина никога, абсолютно никога, освен в случаите на война, но слава Богу, последната война, в която сме били през 1944-45, никога, освен състояние на война, правителството не е трябвало да решава толкова сложни въпроси за толкова кратко време. Разбираемо е, нали, че те срещат огромни затруднения. Отделен въпрос е, че в много отношения политическите лица в правителството имат така добро желание да направят нещо, докато имам чувството, че по по-долните етажи на администрацията хората не са чак толкова старателни, ако мога да се израза. Така или иначе, от този диалог вие виждате как постепенно политиците разбират аргументите на работодателите. Тук не става дума за широко разпространената фейково-тролска теза, че ето сега в кризата работодателите искат да се нагушат. Работодателите са много далече от нагушването. Въпросът е да оцелеят работните места и заедно с тях и самите работодатели. Добре, някои конкретни сектори... Политиците почнаха да разбират нашите аргументи. Някои от неща се възприеха, което трябва обязателно да се подчертае. Но, за съжаление, точно най-сериозното предложение, което звучи много солидно, ето ние ще поемем 60 на 100 от заплатите, само не съкръщавайте хората, то наистина е неработещо. Една от причините защо е неработещо, защото е грешно като сметка. Сега ние заедно с това прессъобщение разпространихме две страници изчисления, които е много трудно устно да бъдат разказани. Аз имам значителен преподавателски опит и винаги съм сочен като популяризатор на науката, но устно и по скайп трудно мога да обясня тия изчисления. Аз бих помолил всеки един журналист, който е получил това прессъобщение, да го прочете внимателно и ще разбере, че ние не си фантазираме, нито пък искаме да злепоставяме правителството. Въпросът е, че всичко тръгва от една проста сметка. В правителството правилно си казват, ако хората излязат на бюрото по труда, ние така или иначе ще трябва да им плащаме. Да. 60 на 100. И за това предпочетоха да дадат парите на бизнеса. Да, за да... Дали, дай по-добре да ги даде пътя да си стоят там. Само че тя сметката не е точна. И действително, аз се запознах, нали, много точно това се изчисление на един изключително умен член на нашия управителен съвет. Казвам го наистина с огромен респект към него. Наистина сметката е, че се получава 23 към 77. А 23 към 77... Получава се така, според вашата сметка, че държавата ще плати само 23%, а не 60%, а вие трябва да поемете останали. Ние ще трябва да додаваме 77. Така излиза. И в случая просто, аз знам, че публиката няма особено доверие към работодателите, но просто ще помоля хората да го приемат като една работна хипотеза, която не е измислена. Ами ще ви помоля точно за това, за да обясните до някъде, да аргументирате вашето изчисление, ако може да нахвърлите наистина накратко и разбираемо откъде идва това ваше съображение. Вижте, това просто си е... То си е въпрос наистина на сметка и аз се надявам
Самия аз в поне няколко сайта от тези, с които се занимавам, ще публикувам точния разчет. Ще го публикувам като файл, за да може просто всеки да си го свали и да го види, който иска да провери, който, нали, не приема така нещата на доверие. Има обаче нещо друго, което е много по-разбираемо от сметката. И то е, че това, което правителството предлага, не работи за предприятията, които ще спрат. А такива, за голямо съжаление, има. Ние бяхме свидетели, нали, на прессъобщението за масовото спиране на предприятия, които работят в автомобилния сектор в България. Вие знаете, че... Тъй като работят за европейски концерни. Статистика показва някакво нищожно количество произведени автомобили годишно, за сметка на това показва над 20 000 души заети в автомобилната промишленост. Значи огромно производство на възли, детайли, мехатроника и всичко друго. Тези неща, разбира се, са свързани с вериги за доставки на различни компании. В момента европейската автомобилна индустрия, както знаем, е в застой. Естествено, възникват много тежки проблеми при нас. Друг е проблема, че има опасност... Да изчистим наистина този казус. Аз доколкото разбрах този модел 60 на 40 не са го измислили, нали, нашето правителство. Взели са го като модел, който е приложен в други страни. Аз имам сериозното подозрение, че това просто е така сметка направена в Агенцията по заетостта. А вие как, как ги добре познават приложението на закона за насърчаване? За да изчистим и това само. А вие имате ли някакво конкретно предложение? Дълго да говоря и да се види, че има доста голямо многообразие от мерки, които съвсем не се изчерпват до това, за което говорим. Ами затова ще ви помоля да кажете някаква мярка, която изтрува по-удачна в тая сложна ситуация. Значи в тази мярка просто двете страни трябва още един път да седнат, да си видят още един път сметките и просто да преизчислят начина, по който ще се финансират тия работни места, които ние искаме да спасяваме. Още един път подчертавам, тук не става дума работодателите да забогатеят във военно време. Става дума за това просто действително да се работи с верните числа. Ние затова и настояваме да се създаде такъв, ако щете, икономическа секция към кризисния щаб или икономически щаб, или както ще да го нарекат, който непрекъснато да коригира предприетите мерки. Разбирате ли, в нашето правителство извънземни няма. С хора свръхестествени способности също така няма. Ние не можем да очакваме от тия хора всяко първо нещо, което им дойде на ума, да бъде идеално верно и работещо. Би било изключително непочтено да имаме такова изискване към тях. Въпросът е, че много неща трябва да се оправят в движението. Примерно казва се, че макар че успешно беше, нали, с огромното съдействие и на президента, и на целият състав на парламента, нали, поне веднъж да кажем нещо добро за парламента, нали, в нашата държава, беше премахнат прословутия параграф 12а от преходните и заключителните разпоредби, който примерно щеше да попречи ретроактивно да се възстановят на хората парите за надзети за пар. Така наречената поправка за спекулата. Да, наречената поправка за спекулата. Оказва се обаче, че има и други параграф, който също създава спънки. Очевидно е, че трябва да има някакъв работещ орган, който адхок в движение да открива, да идентифицира тези неща, които лошо пречат, нали? И да ги подава на властта, която в движение пък да ги коригира. Значи, в такъв режим на работа мисля, че много по-добре може да се справиме с нещата, отколкото ние да мрънкаме властта, нали, да, от време на време да ни чува, в това време във Фейсбук разни хора да ни заливат, нали, с квалификации, нали, че как не ви е срам, вие искате, нали, да умножите богатството си в, нали, ситуацията вие на пандемия.
Вие споменахте автомобилния отрасъл, нали, там щетите, които се нанасят, тъй като пък ние да, изнасяме части за европейските концерни, те също не работят. За туризма вече всички разбрахме, че той е доста силни думи бяха употребени, че е почти унищожен. Има ли други сектори, които са засегнати сериозно? Но ето погледнете как възникват недоразуменията. Значи, това в никакъв случай не е заложено злонамерено. Но, примерно, в този документ, който се подготвяше, се определя колко фактически са ти загубите от кризата, от разликата, нали, на приходите или на оборота, ако щете, от месец март тази година и месец март миналата година. И вижте сега какво се получава. Зимният туризъм, неговия сезон почти е приключил. Те каквото са събрали, са събрали. И тепърва, нали, да се занимаваме с намаляването на техните приходи, не е чак толкова основателно, защото вече утре е първия април, се вика, ако не утре в други ден. То като летният туризъм той няма да отчете спрямо март месец миналата година никакво съществено изменение, просто защото то се си едно такова никакво, нали се сещате. Какво върши летния туризъм през март месец в България. И така се получава една парадоксална ситуация, при която зимният туризъм, който все пак е турил нещо на страна, ще отчете, нали, някакво намаление в дейността си и ще може да претендира за някаква компенсация, докато летният туризъм изпада в едно абсурдно положение. Тоест, това е проблем, който не е създаден злонамерено, не е създаден даже от невежество, просто не е до край домислен. Това е нещо, което трябва да се реши в движение. А като казахте за заделяне на страни, ето и премиера няколко пъти говореше за мазнинките на държавата, така да се изразя популярно. А бизнеса има ли заделени средства на страни, с които да преживее този период? В смисъл, даже не е ли логично бизнеса да масово да се подсигури в такива кризисни ситуации? Вижте, значи това с мазнинките е в много по-голяма степен сила за държавата, защото за държавата това е уредено с съответните закони. Държавата има, нали, фискален резерв, има валутен резерв, има какви ли не резерви, които са регламентирани, които се събират и в съвсем спокойни времена. При бизнеса всичко е индивидуално. Има предприятия, които имат някакви резерви. Има предприятия, които примерно са направили някакви инвестиции и са изхарчили това, което грубо казано са събирали, защото ние все още бяхме в един етап на, ако не възходящо икономическо развитие, то на много добро. Спомняте си какви бяха числата 10 дни преди да избухне. Да, и знаете тази критика. Хората още бяха в състояние да инвестират, да влагат, и в един момент изведнъж, нали, всички бяхме изправени като бабата от приказката на Пушкин за златната рибка пред пробитото корито. Така че различно е положението на държавата, различно е положението на бизнеса. Нали? Трябва да правим разлика просто по различни има бизнес динамиката. Чухте и упрека да си продадат скъпите коли и да платят заплати. Значи, тук всички бизнесмени, които познавам, заявиха, че са готови още утре да си продадат скъпите коли. Изчислихме за един от най-така ръководните фактори в нашата асоциация, който има относително скъпа кола. Не е Майбах, Лексус е. Ами ще стигне точно за 10 дни заплатите в предприятията. Смешно е, даже по-малко. Нали? Но аз нарочно, нали, завишавам от уважение към министър-председателя. Работодателите, ако трябва в един момент, нали, ще продадат не колите си, а и някакви активи и нещо друго, което е продаваемо,
нали, за да спасяват бизнеса си. Това съвсем не е нужно, нали, правителството да им го казва. Те, нали, ще търсят най-различни източници на финансиране, но точно тук опираме до мерките. Защото, нали, тези дни аз предадах на моето ръководство един много голям анализ за повечето европейски държави, за които имаме данни, плюс Норвегия и Исландия. Значи една от много големите части от помощта, която масово се оказва, това е точно помощ за осигуряване на ликвидност, за осигуряване на финансиране. Аз не искам да ги разказвам чак толкова подробно тези мерки, защото то ще мине като антиправителствена пропаганда едва ли не. Защото в повечето държави просто и правителствата, и централните банки въвеждат мерки, с които облегчават изискванията към самите търговски банки. Тоест, те въвеждат мерки, които освобождават търговските банки от задължението да имат, нали, резерви до определен размер. Облегчава се това изискване, за да може разликата между предишните и сегашните резерви да бъде насочена за кредитиране. Отделен въпрос е, че особено, що се отнася до малките и средните предприятия, правителствата поемат ангажименти, държавата да даде гаранции. Сега у нас веднага ще се намери някой, нали, тумане верник, който ще каже, ето сега близките на властта ще се нагушат. Нали, веднага ще им гарантират. Да, веднага се появиха тези критики. Логично, нали? Винаги се появяват. Значи, как да ви кажа, това е марксизъм. Маркс е казал, подлагай всичко. Поправяме, защото казахте, ще се намери някой тумана. Вече ги има тези критики, да. Лошото е, че много от тези мерки действително предполагат някаква елементарна почтеност в обществото, нали? Защото има огромни списъци от мерки, които се казва, след като се констатира, че съответното предприятие е понесло загуби или е заплашено да понесе загуби. Някой трябва да го определя това. Понеже сме към края на разговора, остане около минута, може би. И цялата ситуация не е ли малко в задънена улица? От една страна бизнеса търпи щети заради извънредното положение. От друга страна и държавата търпи щети, защото пък бизнеса не плаща толкова, не добавя толкова в хазната. А пък в същото време бизнеса иска от тази държава, чиято хазна се опразва. Не е ли малко сложна ситуацията? Не, иначе вижте, ситуацията не е толкова сложна. Точно нещата са точно в това, което казах. Понеже в България добрите новини идват от Брюксел. Неотдавна професор Андрей Пантев, когото като историк аз много уважавам, но като икономист въобще не, нали? Каза, какво ни е дал Европейския съюз? Веднага ще му кажа. Европейския съюз даде това, че беше въведена така наречената отвързваща, освобождаваща клауза, която дава на всяко правителство правото да оказва държавна помощ, без да се съобразява в момента с тези строги правила за държавната помощ, които има Европейския съюз. Тоест, Европейския съюз даде на правителствата правото да предприемат мерки за спасяване на икономиката си, не на бизнеса на някого индивидуално, а на целите си икономики, а така както националните правителства намерят за подходящо на съответното място. Добре. И тук вече опираме до това. С едно изречение. С едно изречение, има резерви, въпросът е да бъдат употребявани мъдро и некорупционно. От наша страна правителството има пълна подкрепа за това нещо. И мисля, че той разбира тези неща. Благодаря ви, господин Дечев, за това включване. Аз ви благодаря също и да са живи и здрави вашите зрители. Благодаря ви. Вие, уважаеми зрители, останете с новините на телевизия СКАТ.